Хап! Коци, какво сънува тази нощ? Нищо. Кажи да е. Добре, добре. Секс сънувах. Доволна ли си? Секс? Надявам се, че с мен, нали? И с тебе я. С коя друга да е? Професор, я ти кажи какво сънува. Аз? Много странно, че ме питаш. Сънувах, че яздя лисугер през гората. Много странен сън. Лисугер. Я да видим какво значи. Вулпес. Ще го повтаряш два пъти. Това е името на животното. Между другото, ако е важно, беше широколистна гора, преобладаващ габър ясен. Ти, професоре, се чудиш защо всяка първа среща с мацка ти е последна. Ето, лисугер. Ако видиш съня си лисугер, това е сватба, победа, досаден, роднина. Верно ли? Да. Аз си мислих, че да яздиш мъжка лисица означава съвсем различно нещо. Много смешно. Лъчко, Зара, вие какво сънувахте тая вечер? Добър опит, мадър. Някой е пуснал писмо. Кой ще праща на електронна поща? Вие сте динозаври, някой. Да, ние сме динозаври. А ти как се сети да погледнеш пощата? Зарчето, там си крие цигарките. Лъчо, стъпите му шеги. Коци, братовчетката Гинче се жени. Аз нямам братовчетка. Как да нямаш, бе, Гинчето? Това е пълничкото. С баките. От Стара Загора. Майко, то верно за всеки влак си има пътници. Сватбата е в други ден. Младоженец, англичанин. Гледай, Гинчето как се уредил. Лъчко, я преведи на латиница. Гинче Мръвкова. И газлайнер. Говори ли си така? И какво да направя? Газлайнер, така се казва човека, ето. И как ли му викат на Галено? Не, аз няма да ходя. Тия не са ми никакви роднини. Плюс това има матч, квалификация. България-Англия. За световното. Не, отиваме всички заедно. Трябва да се запознаем с роднините. Добре, що ти е това сега? Ти знаеш какви са изроди тия, а? Ще ви се не знае на мързеливите хора в София, бе. Няма кой да ти отвори. Вратата няма кой да ти отвори. Ари, бе, Кочо! Кажи едно здрасти, бе! Ужас. Предсказанието се сбъдна. Леле, Цонче, какво правиш тука? Леля, ще викаш на майка си, че аз съм по-малка от тебе, бе, лешпер. Дошла съм за сватбата на Гинчето. Ама що не се обади все пак да дойдем да те вземем да... Как бе? Дръннах една жица, бе. Дръннах, дигда ми някакъв лешпер и аз викам, къде е главата? Това мълча и вика, къде, вика на раменете. Така го мотах, че ми се извинява и после ми вика тука. Подобно лице не живее. Обаче я дойдох. Живей, не живей. Ето ма тука. Смей да кажеш, че не сме рода. Шляк! Чекай сега тук. Да спря. Цончи, ние в тази къща не пушим. Знаеш какво, така като си станала, я иди ми донеси един пепелник.
Цънче, това са децата, близнаците. Бе, те много нестандартни ще излязат тези близнаци, бе. Гледай, момчето шумно, пък се гледа към майка си като някакво сукалче. Гледаш, момичето гледа, ни цица, ни крак, ни дупи. Ти храниш ли го тюните, то направо като сумалийче, бе. Най-зимита скифла, бе, моето. Цънче, няма говориш така пред децата. И що, бе, лъжа ли е? Къвто бащата, такива и децата. Значи баща ви в нашото село го знаят като Коцю главата. Знаеш какво направи веднъж? Айде, няма нужда да казваш. Айде. Ох, много топ. Ти смяташ да спиш тук, а? И къде да спа, бе? В гаража на трамваите ли да ида? Да. Верно, то. Какво ли питам аз? Тъй като питаш и аз да те питам, ракия имаш ли или си още толкова смотан като преди? Цънче, 10 сутринта е. Значи си смотан. Смотан расна и смотан си порасна. Глава! Хубаво, че си нося до бащярка, бе! Коци, Цони, що не се разходите до офиса на коцето? Аз ще сготвя нещо. Не, аз ще сготвя. Не, аз ще сготвя. Виж кога напазарувам. Тя Цонито е донесла толкова хубави неща от село. Аз още неща щях да донеса, обаче няма как да ги държа. Няма нужда. Толкова хубави неща сега. Поговорете си с коцето. Ще ви оставя. Стой тук, че като те прасна. Къде си тръгнал? Абе, ти що не ми покажеш къщата, бе? Що ли не ти покаже къщата, Я да видим, бе, какво имате тук горе? Не, там не дай, там имаме наемател. Наемател. Добре, тук туалетата ли е? Гледай какво нещо! Казвам ти, повече няма да докосна цигара. Мамо, добре, че замина на круиз. Ако беше останала тук, щеше да бъде страшно. Това нещо откъде се появи? Сонито. От нищото. Бръхлетя. През вратата. Омръзна ми от това животно. Ужас. Първо си спи цялата 65 градусова ракия, после ми нагъна авторшефа, само някъде до бара някакъв медицински спирт го разрежда с вода и продължава да е жива. Сега поне са ми ясни откъде идват някои от колоритните ти черти в характера. Ти си виновна, ти с твоите слаби и сановнически глупости. Радвай се, ще отидем на тази сватба. Нали ще ходиш на матч? Глава. Няма вече матч. Не съм никаква глава. Сега трябва да прави врата. Значи поне има някаква полза от Сонито. Добре, къде ще го сложим това нещо да спи? При пъховете на Емил, нека по-силни оцелее. Значи прасето тича, коца глава след него, прасето не мога да се намеря, за виж, те се загубиха из кръсталяка и тича, много смешно беше. Стига де. Чакай да го доразказваме. И дали сещаш, имаме голям двор, там имаме един нужник. И този нужник вземе се продойни. Прасето влиза вътре, после Коцю главата пада след него и да гушат целите тънат в лайна и то страшно. Направо, казвам ти. Много интересно беше, защото трудно ги извадихме. Съжалявам, че закъснях. Ама на тролея му паднаха пак тирантите. Бре, ни пък си помислихме, че на тебе ти паднаха тирантите. Добър вечер. Ти си добър вечер. И много си спечен, бе. Чакай малко сега, я си отпусни. Ти си шурето на коца главата, нали? Оня учения вишис, нали? Я ми кажи ти, пиле, какво правите с Балканска академия на науките, бе? В момента разработваме
биодизел от рапица. Турете малко всичко в един казан, сложете малко жълт кантарион, да видиш как ще почне да ви риба пището, па да видим какво ще седите да разработвате. Така и така сме се събрали. Така и така няма да го пиеш. Не е лошо да решим какво ще вземем за младоженците, Костадине. Аз съм приготвила чист. Значи, изтакала съм козяк, лично аз съм го такала, сей такъв косъм и 10 чифта търлъци. Чудесно, че си взела нещо практично за дома. Да си доутопя манджичката. Емко, кака, къде тръгна? Не си доял яденето? Трябва да нахраня плъховете. Изкара ми акъла. Ти нали си някакъв гений и там все ти е останало нещо. И аз си мислим, че си отишъл да почешеш коня, пък ти тук ми мезиш. Моля? Да обереш кукуруза, бе. Глей, какви сте ви учените, бе? Ти не се ли сещаш за какво ти говоря сега? Абе, това дето мъжете го правят като са сами, бе. Сещаш ли си? Не. Аз Не, да, сега ще кажеш, че не го правиш. Искаш ли да ти покажа как става? Не. Ей, Филипе, да махаш този нож, тази чекика, да не ти я завра отзад, защото така ще изокаш. Боже. И да божикаш и да не божикаш, Господ прощава, Цонче не. Не, няма нужда да го правиш. Не го прави. Спокойно, бе, спокойно, стига си циврил. Спокойно. Това е засилване как? Ти, бе, за какво ме мислиш, бе? Ха! Аз да не съм някакъв уругил? Не, ти само си такава... Какава? Ексцентрична. Не ме обиждаш, че... Абе, ти... Ти да не си от турния, бе. Кои... От турния, бе. Диригент? Не. Бе, те... Не свиря на пиано, не. Как им викаха, бе? От уния, дето се събираха на групи така... Гейшо, бе. Ти да не си гейш. Не. Аз... Не. В никакъв случай не съм хомосексуален. Абе, не знам. Ти си знаеш. И аз се чудим. Като се качиш в кола, педалите не стават ли с един повече? А? Аз нямам кола. Ясно. Ела да идем, ела. Семият аз. И аз се седи. Вече не съм гладен. Лека нощ. Аз имам гребло. Още ли не си се облякал? Ставай. Си. Сънувах ужасен сън. Така ли и какъв? Имаше един син октопод и се опитваше да тъпче едно голямо менгеме в един малък гълъб. Го тъпче, отгоре трохи. И то пуска една слуз, и то насякъде. Аз като взех едно гребло и като почнах бам. Много интересен сън. Ти целият съновник ли научи наизуст? Повярвай ми, няма торнадо да удари сватбата, така че хайде ставай.
Съня май ти се сбъдна. Какво ще кажете за новата ми фуста? Много е смела. Смела, бе. Костадин, имаш 1 минута да се облечеш. Сони не! Кристален е! Кристален. Мишкарска работа. Поне да беше го сложила в кашон от прахосмокачка да изглежда по-скъп. Зара, какво е това? Пола. Колан. Лъчо, закопчай ризата. Нищо не разбираш. Това е знамето на Великобритания, в чест на рожденника. Така да е, младоженеца. Закопчай ризата. Глава, времето ти изтече. Хайде. Готов съм, готов съм. Само искам да ви кажа, че от 3 минути и 43 секунди вече сме официално закъсняли за ритуалната зала. Аз ще ви чакам в колата. Сонче, уважавам свободният ти дух, само престани да досаждаш на брата. Спокойно, бе! Той е на майтап. Я го знам, че е гейш. Брат ми не е гей. Чичо Емко е гей. Чичо ви не е гей. Точка. Тръгвай. Щом така ти харесва. Айде, айде. То газлайнер много е прецакан. Хем за генчето се ожени, хем Англия се падна от България. Много семпо, бе. Обаче, Коцо, бая бой изяде. Не, че ти правя четки, обаче поне си го като мъж. Накрая там малко наду гайдата и показа какъв ми хлюси, обаче иначе нейс. Ай, с тия става сватба вече, а? Костадине, какво е това? Не мога да си обясня. Как можеш да се подиграваш с 100 пияни англичани за това, че отпаднали от първенството? Аз те знам, че са толкова обидчиви, бе, Сиси. И се развикал "Fuck you, motherfucker". Ето Лъчко им превеждаше. Ама чак такива неща не съм казал. Че и средни пръсти, че и задника си показва. Как си изрази радостта, бе, Сиси? Английска му работа. Това семейство повече никъде не отива. Кой ни харесахте на тая сватба, бе? Ти ви къде сте били на сватба без бой? То даже малко беше. Спокойно, Емко, нашата сватба ще е по-гейска. Не ме пипай! Не искам да имам нищо общо с теб! Няма го пипаш! Не виж, че иска да има нищо общо с тебе. Спокойно, бе! Аз го знам, че е гейш. Аз не съм хомосексуалист! Той не е хомосексуалист. Стига, бе! Ко се правиш, бе? Нали го виждам, че е рам-ти-ди-рам-ти-ди-рам, Ей, Сонче, та сватба вече свърши. Що не вземеш да си ходиш? Молим! Няма молим. Взимай си влака за Трапокова и Талева тука. Айде! Коцо!
край! Ще се откажа от тебе чрез държавен вестник. Ти не си ми ни рода, ни дявол, ти си... Нищо не си ми! Ти си... глава! Глава, ама пълна! Крака ми няма да стъпи тука! Ай, ще ми се ни знай, бе! А така! Няма да си даваш! Изобщо не мога да разбера откъде е хрумна да ми каже, че съм гей. Аз дори не харесвам Мадон. Не знам, бе, Шуре. Не знам.